أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Те съм благодарен на всичките ахмади, които в предишните дни, когато паднах и ранен, и те се молиха за мен и написаха писма. Нека Бог да ви благодари и да благослови и да увеличава вашата вяра и обич заради Бога в тази епоха и както Бог каза и обичта помежду си, особено с халифа, този пример е само при джамаат Ахмадия. Този обич от двете страни е от Бога, даден от Бога. Тук не може да знаем, че кое повече болка има за другия. Понякога така се личи, че хората на джамата обичта с халифа е съвършен обич. Съвършен обич и халифа, който обича на членовете на джамата, и има такиви примери. Този обич е от двете страни. И както ви казах, то е такава отношение, че няма такъв пример в съветските отношения. Третия халиф, нека Бог да благослови, много обичам този израз, че халифа и джамаат е един на едно тяло. И имената са две, то е вашите молитви, че с благословите на Бога, че има лек много бързо. И лекар каза, че на лицето ранени ще имат лек, и както бързо тези ранени са изпълнени, имам лек. Лекар каза, че аз не се надявах на него. Аз казах, че лек на своето място, но истинското нещо са молитвите, които ахмади се молят. Аз също мислих, че има много ранени и две седмици трябват
да имам лек и може би ще има занаци, но с благословията на Бога в 7-8 дни и всичко мина зади тази рана, който аз имам опит. Искам да ви разказвам. Мърхаме Иса и преди малко пир Мухаммад Ахмад Насир и изпрати като суряни рецепта. Сега използвах и така имам петък крем календула. Използвах истинските благослови идват от Бога и той дава лек. Тези лекарства за това казах, че може би другите ще ги използват, когато има нужда и ще има полза за тях. Да се молите сега, че другите знаци на рана, които има, нека Бог да ги поправи и бързо да ги поправи и да премахне лошития на тази болест. И силата е в ръцете на Бога, който идва с молитвите. Аз помня, че преди малко имах много болка в моята ръка и в тялото. Не можах да държам нещо в ръцата си. Тук аз пелиците гледаха. Те казаха тази болка ще има до, от 6 седмици до 3-4 месец. След няколко дни той гледа. До тогава, с благословите на Бога, 90% болката изчезна и той се очудва и казах на него, когато милиони хора се молят, тогава така Бог благослови. Той беше англичанин, той каза, че аз съм християнин и моето семейство е религиозно семейство, аз вярвам в молитвите. Той каза, наистина този лек има чрез молитвите. Това е благословието на Бога, който ние трябва да търсим и трябва да се навеждаме пред Него в тези дни. Ние имаме такаво положение, особено трябва да се навеждаме пред Бога. От ОК имаме репорти Великобритания и от другите държави има такива репорти в такава положение. Че джамаат се навежда пред Бога заради локдаун и в смесвата колективно се молят в смесвата хората. Има и дърз тълкуване на Корана от някаква книга или от традициите или от Корана. Има проповед и увеличава знанието на възрастните и така и децата учат религията и вярата в Бога увеличава със благословите на Бога, че в има в такаво състояние Рамазан и хората се обърнеха внимание към молитвите и повече се молиха в Рамазана. И сега Рамазан ще свърши и за няколко дни локдаун и ще бъдат отворени няколко държави, отвориха вратите и някъде това има лекоста в тези забранения. Едно нещо, което искам да ви казвам, че тези забранения, които условия има с улеснения и всеки ахмади трябва да ги починява, но най-повече и важно нещо, което всеки ахмади трябва да представи пред себе си, то е, че бизнеса и да излязете навън
и през Рамазан, който след Рамазан ще минава, и някой Ахмади да не спира от молитвите пред Бога и добрини, които той започваше, започвал през тези дни, да не ги спира и да и също да ги, да ги да не намлява и колективните молитви и тези добрини, докато има забрана да отивате в джамията, в домовете да се молите. Когато джамиите ще бъдат отворени и да се молите в джамиите, и повече трябва да мислите, това е задължително за вас. Жените в къщите трябва да се молят, че децата да гледат тези примери пред себе си, тяхната вяра в Бога да увеличава и да потвърди. В къщите за няколко минути трябва да има проповед, да увеличава религиозното знание и така. И да гледате програми на МТА, да се обърнете внимание към това. Преди ви казах за това, нито след локдаун и нито след Рамазана, никой да не забрави тези добрини и да продължавате да вършите тези добрини. Всеки Ахмади в бейта на обещания Масих алейхис салам, който обещава и съзнам Бога, че той ще поправи себе си да не забрави своето обещание на бейт, това не е работата на вярващия, да дай от тези хора, за които Бог каза, че когато те имат проблеми, те се наведат пред Бога, идват в неговата защита, искат неговата помощ и се молят пред него, и когато има лек и те забравят Бога, на Бога през тези дни, хората търсят това, че този коронавирус, че това дали е наказанието на Бога или е от природата. Тези проблеми, когато идват в това, това е една работа на един вярващ, те повече отпреди да се наведа пред Бога, да не търси това, че какво е това. И тази епоха, който е епохата на обещания Масих алейхис салам, това, и Бог със е обещал на обещания Масих алейхис салам много обещания, които избъдваха и сега избъдват и в бъдещето ще избъдват. Ако има такива неща, където има предупреждение, тогава най-първо работата не е на един вярващ, че той се плачейки и се страхувайки, и да поправи своята вяра и да потвърди своята вяра и да се моли за бъдещето си. И най-хубавото, той да има хубаво край. Много пъти казах, тези проблеми, болести и проблеми, изпитания, които има в нашето време, те имат много силно отношение с епохата на обещания Масих алейхис салам. Затова ние нашата вяра и да се молим, че ние да имаме хубаво край и да пазенето на света трябва да се молим. Обещания Масих алейхис салам, то тогава, когато Бог каза, че чумата е един знак е за него и Бог дал това, тази вест на него, той се молеше, плачейки пред Бога и затваряйки вратите,
че който слушаха неговите молитви, че толкова той плачеше, както водата вари и над огния, че Бог да пази на човечеството. Така той се молеше и негото милосърдие за човечеството. И въпреки че Бог му е дал този знак предварително, но той се молеше за човечеството и те да бъдат спасени от тази болест. Той се молеше за човечеството и плачейки се молеше пред Бога. И ние също ще гледаме неговия пример. Някои хора, на четвъртия халиф Раймула, на неговата, че вземеки неговата един арт тема, че тези проблеми и тези вирус, които има, те искат да свързват тези неща и така и те тълкуват тези неща. Трябва да е ясно, както ви казах, че обещания Масия алейхи ас-салям след неговата епоха идване, тези проблеми и изпитания увеличаваха. И затова обещания Масия алейхи ас-салям с ясни думи ни съобщи, че тези проблеми и изпитания ще идват. Няма съмнение в това. Но, както в миналите проповеди ви казах, обещания Масия алейхи ас-салям също каза, че някои вярващи чрез природата ще имат тези изпитания, но те ще станат мъченици и те ще имат добро край. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, както той каза, и негов край ще ги доведи в рая на Бога, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че тези това джиназе, където хората хвалят на него, че той как служи на религия, как той пази на човечеството и как той пазил Божите права и хвалят на него, тогава той ще влиза в рая. И ние гледаме, че много хора има такиви ахмади, добри ахмади, за които и всеки така пише, но тези болести, най-важно нещо, което трябва да гледам в тези изпитания, че обикновено, че как те действат на свестките хора. Свестите хора сега не знаят какво да вършат. И така става с тях. И в света ние гледаме тези неща. Как има тяхното положение, а не само на хората, и държавите също, и големите планини, които тези държави, които мислиха, те са като силни като планини. Тяхната бизнеси и система не действа както преди. И хората да се обръщат внимание, да обръщат внимание на хората, както те опитват, че то е много лошо. Те ги докарват към войни и към повече проблеми ще ги докарват. Докато тези хора в себе си няма да има такава промяна, чрез които да премахнат разногласия, раздори, тези хора ще имат повече проблеми и унищожения. Обещания Масия алейхи ас-салям същото каза, че
да някой мюсюлманин или наказание за религиозните откази има в страшния съд, ще има резултат, но раздор и проблеми даване и подигравка с Божиите хора и тези неща докарват много унищожения и изпитания. Нашата работа е ние да се молим и да посветваме на света и да пречистаме себе си. Четвъртия халиф. Тази тема, която аз казах, то е дълга тема. Но всеки ахмади, за който трябва да се обръща внимание, сред четейки тази тема, а не само това, че с първите народи какво стана и сега какво стана и какво ще стане и какво отношение има или не. Наистина тези неща и трябва да предупреждават, да имат страх хората от гледайки тези неща, да има промяна. Но истинското нещо, тези думи, които трябва да ги дадем внимание, то е кое, както той пише за джамаата Ахмадия, в това има предупреждение и благи вести. Предупреждение е това, че само, че името на Ахмадият не е достатъчно да бъдем пазени, но условието е да станем богобоязливи хора. И благи вест е това, че в джамаата тези слабости, които имат, много бързо те ще изчезват и амадите ще поправят себе си. Накратко това, че тези хора, които правиха бед само с по името, само една титла, те ще се връщат към истинското, чистото учение на него и да се обръщане към Бога, то е блага вест за тях. Иначе няма блага вест. И както ви казах, и в тези дни, особено който имаме внимание, трябва да това продължи и да стане съвършен. И ние самите и нашите деца да се обръщаме внимание към човешките права и Божиите права. Защото срещуването на света, когато хората се обръщат към Бога и когато те ще гледат към да изпълняват правата, тогава те ще гледат на джамата. И след това ахмади ще станат, който ще водят на света към правия път, но преди това ние с болка трябва да се молим, че да не дойде такава положение, когато хората и света да отидат там, че да затварят вратите за мира и да светлина. Нека те да се обръщат внимание преди това. Нека ние да се молим и да показим нашите добри примери, да съобщаваме на света, че да изпълнявайки правата на един друг, ние ще получаваме милосърдие на Бога. И Бог, който е един Бог, и без неговото милосърдие, нито в света ще има мир, и нито нашите опити ще дадат плод на мира, и нито след смъртта ще има успех. С благословията на Бога през тези дни. Където членовете на джамата се обръщат внимание към молитвите, там те също служат на човечеството, младите и ансарите, които са
имат здраве и жените много хубави репорти има. Това служение на човечеството ще водят на хората към правия път, на светските хора в миналите дни. Okay, беше репорт от Канада, че една жена през нощта 2 часа, който е хелплайн има за Худам, тия учаивал на всякъде и тия и телефон се обади на този хелплайн на джамата, че моя син е болен и нямам лекарства и нямам начин как да лекувам на него. Всички казаха, че трябва да чакам до сутрин и той е много болен. Тия каза. Аз казах, че хората казват, че Бог има, но аз не вярвам в Бога. Днес изпитвам. Тия каза. Аз много болга казах, че мой Бог, ако ти си жив, тогава моя син е много болен, дай лекарство за него. И също аз мислих за хелплайн на Худам джамаат Ахмадия, някой въдигал фона и казах нуждата си, той каза, че ще отпитам. След малко този човек се обади на мен и сега 2 часа и много е трудно да ви помагам. Този човек каза, че какво е положение на твоя син. Аз разказах цялото положение и той каза, че аз идвам да гледам и да отивам някъде да търся тези лекарства на някъде. Той отиде през нощта, той беше заспал, когато се събудих на него и пътувайки 50 км той отиде и докара лекарства на мен. Аз имам вяра, че Бог има чрез този пример и тази вяра си имам чрез този младо момче на Ахмадия джамаат. Аз съм благодарен на него. През тези дни, служайки на човечеството, ще хора приближават до Бога и всеки от нас трябва да опитва, а не да гледате, че унищожение ще дойде или не. И след това в Рамазана този урок, където чувстваме болката на другите, трябва това да продължи, че винаги да имаме чувство за болката на другите. Защото това е от целите на Рамазана, че това да има чувство, че да мислим за другите хора и този положение, който тази болест, заради тази болест има и състояние на Рамазана и трябва да се обръща нашето внимание към добрините. И нашите задължения. Рамазан ще свърши след един или две дни. Но тези добрини трябва да ги пазим винаги. Тези хубави промени, които имаме, те трябва да продължават с нас. И когато локдаун се свърши, и ние за индивидуални и за човечеството, които имаме задължения, да не ги забравим. Винаги трябва да ги помним, където себе си, да изпълняваме Божиите права и да се обръщаме внимание на човешките права. Там другите хора също трябва да се обръщат внимание към това и със своите чисти примери. И хората да се обръщат към Бога. Ние в тази епоха вярваме в обещание Масия алейхи салам. Неговите събрания не бяха такиви, където той е на Бога и на неговия пророк салалаху алейхи ва салам, чрез светлина на тяхното учение.
където той се опитваше да обръща нашето внимание към тези неща. Затова ние на всяко време трябва да гледаме неговите съвети и да имаме истинската вяра. Да не гледаме слабости на другите, ние да поправим себе си. Затова сега аз на няколко думи на обещания Масия алейхи салату васлам ще ви представя, на който ние трябва да дадем внимание. Обещания Масия алейхи салату васлам как той иска да гледа на нас и гледайки и се обръщайки внимание на тези начини, обещания Масия алейхи салам каза, че всеки човек трябва да се моли тахаджуд намаз и в петте молитви трябва да се кунут молитва чете и да търси прошка от всичките грехове и слабости. И то означава, че тези всичките лошития и грехове, където Бог си ядосва, изоставяйки тези неща, да има чиста промяна и да напредваме в добрини и да станем богобоязливи. Така Бог сте помага. И морала да има хубав, да не си ядосваме, да ставаме смирени, да поправим морала си, характера си и да дадем данъка закат по пътя на Бога. Че заради радостта на Бога, на бедните и на сираците и да затворниците да ги дадем храна, това те казва, че те отдаваме само да Бог се радва от нас и имаме страх на този ден, който е много строг ден. И да и търсете прошка от Бога и даете садъка, данъка, закат, че Бог да ви благослови. И след това посветвайки на джамата каза, че Бог не гледа на никой, но освен на тези, които са добри, помежду си обеща и любов трябва да имате и да изоставяте кавки и разногласия, всичките подигравки да ги изоставяте, защото подигравка, така човешкото сърце удалечава от правия път и отива в тъмнината, уважавайте един на друг и всеки да даде лек на своя брат, да имате силна връзка с Бога и да се връщате под Негото подчинение. Има наказание на земята на Бога и тези ще бъдат спасени, които съвършено ще търсят прошка от всичките си грехове. Помнете, че ако и ще починявате думите на Бога и ще помагате на Неговата религия, тогава Бог ще ви помага и ви ще имате успех. Вие не гледахте, че един земеделец премахва растения от полето си и неговото поле става по-хубаво така и пази от всякакви болести. И тези растения и дървета, които не дават плодове и съхнат, този земеделец не гледа на тях, някой животно ги яде или да реже тези дървета, ще ги режи. И така трябва да помните, ако вие сте истинските хора в очите на Бога, тогава враждебността на хората няма да ви дадат вреда. И ако вие няма да поправите себе си, няма да имате истинското обещание на Бога, тогава Бог няма да ви помогне. Трябва да станете в онези хора, на които Бог обича, своите кавки, проблеми и разногласия трябва да изчезват от вас. Отклонете от тези неща, трябва да вършите добрини и важните неща. Хората ще стават вашите врагове, той каза. Да не ги гледате. И това защитение трябва да помните. Те
хората ще бъдат вашите врагове, но вие няма да се карате с тях. Но с мекоста и с добър характер трябва да ги дадете съвет. Нашите морала и характер се обръщайки нашето внимание. Той е каза, в традицията пише, че в страшния съд и в страшния съд Бог ще каже на някои хора, че вие сте много хубави хора и аз много ви се радвам на вас. Защото аз бях гладен. Вие дадохте храна на мен. Аз нямах дрехи. Вие дадохте дрехи на мен. Аз бях яден. Вие дадохте вода на мен. Аз бях болен. Вие помогнахте на мен. Те ще казват, о, нашия Бог. Ти нямаш нужда за тези неща. Ти кога беше така? Ти аз така, ние така отнасихме с теб. Тогава той ще каже, че моите такиви и такиви хора бяха в такава положение. Вие ги помогнахте. Това беше, че така ти си отнасил, че ти си отнасил с мен. И една група ще дойде, че Бог ще каже, че вие не отнасихте добро с мен. Аз бях гладен, вие не дадохте храна мен. Аз имам нужда за вода, вие не дадохте вода на мен. Аз нямах дрехи. Вие не дадохте дрехи на мен. Аз бях болен. Вие не дойдахте да помогнете мен. Тогава те ще кажат, о, нашия Бог, ти си чист от тези неща. Как ти беше така, че ние така отнасихме с теб? Тогава Бог ще каже, че моя такъв такъв човек имаха такава положение, такива положения, и вие не отнасихте добро с него. Това беше с мен. Той каза, че обичта към човечеството, тока няма условие дали е мусульман или християнин или друга религия има. Каза, че с обичта към човечеството и милостта към човечеството, то е много хубава молитва и служене пред Бога. И Бог да се така, Бог да се, Бог винаги се радва от нас. Аз гледам, че хората не вършат тези добрини. Хората унижават на другите, се подиграва с тях. И когато има проблеми, не помагат. И хората не отнасят с бедните хора с добър начин. И не ги помагат. Аз имам страх, че те да имат такиви проблеми в себе си. Бог, на който е благословил, те трябва да бъдат благодарени, че те да отнася с човечество с добър начин и да не се гордеят и на тези благословения на Бога и да не унищожават бедните. Обяснявайки това, обещание Масия каза, че истинското нещо е това, че най-трудно нещо, когато идва дума за човешките права. И всеки момент този изпитание е пред нас. И с много добър начин трябва да напредваме. Моята религия е, че с враговете да не отнасим с строго нещо. Някои хора искат, където е възможно да унищожаваме на врагове. След това, имайки тези мисли, те не гледат какво е позволено и какво не е позволено. И те обвиняват на врагове и лежат на тях. И на другите хора така казват тези думи, че за малките врагове колко грехове той е отнасил. И тези грехове, когато ще даде децата, до къде ще пристигне този човек? Аз истина ви казвам и ние това гледаме в света. Индивидуално и колективно и за държавите така вършат. Така аз истина ви казвам, че да не мислите някой вашия враг. И изоставяйте тази враждебността. И изоставяйте омраза към другите. Ако Бог е с вас и вие да станете с Бога, тогава вашите врагове ще станат от вашите служени. Ако вие нямате връзка с Бога,
и нямате отношение, връзка и приятелство с Бога. И с Бога няма приятелство. И вие не починявате неговите заповеди, тогава Бог е най-големи вашия враг. Може човек да спази себе си от враждебност на човечеството, но ако Бог ще стане враг, тогава целото човечество, ако помага, няма да има полза. Ако вашият път трябва да стане пътя на пророците, че да не мислите за себе си, винаги трябва да помните, че човек има уважение тогава, когато той няма враждебност към другите. Само за уважението на Бога не е приятелство. Човек, който не уважава на Бога, не е пратник. И трябва, който е враг на тях, това е вашия враг. Но той обясни каква враждебността. Това не означава, че вие да подигравате и да дадете болка на някои враговете си. Не. Да удаличавате от него и се молите пред Бога и се молите нека Бог да го да поправи на него и се обръщайки към добър характер, той каза, че морал така да стане, че да дадете свет на другия и та на такова време, че той да не има болка, да не гледате на другите с строгите очи, да не имате болка, да дадете болка на другите, да не дадете унажение на бедните си братия и да не се гордеете на парите си и на здравето си. Пари Бога, уважение има за него, който е богобоязлив. Затова каза, инна акрамакум индаллахи аткакум, с другите да отнася се с добър начин. Човек, който не е добър, няма добър пример. Хората дават жалби. За хората има една чума, за нашия джамаат има две чуми. Ако някой ще върши една слабост и ще обвинява населия джамаат, и знание, търпение, смирение трябва да имате и винаги да имате мир. И някой посува на вас, вие да не трябва да посувате на него. Най-добре в тези изпитания трябва да имате страх от Бога. Аз това искам от тези неща, че вие да вземете този свет. Този свет се свърши, един ден ще умираме. Има радост в религията. Истинския сел е религията. На другия място той е посветван на джамата, че нашия джамат да стане такъв. Смирени, а да не само казват, трябва да изпълняват истинските условия на байт, нашия джамаат да стане такъв, а да не само говорят с думите, да изпълнява своя бед, да имат вътрешна промена. Само с думите Бога няма да се радва. Че Бог да няма се радва, докато няма вътрешна промена, тогава няма разлика между вас и другите хора. Ако ви измама и проблеми и имате тези сработи, тогава вие ще имате наказание на Бога. Всеки трябва да изпълнява своето обещание. Живот, никой знае колко ще продължи, който върши добрини, той се надяваме ще има чиста промяна. Да в молитвите да се молите, дайте данъка, закат и с другите начини. Трябва да се в тези хора, които опитват да приближават до Бога. Както един болен човек отива пъти лекар и взема рецепта, медицини, и има операции и всеки начини той иска да иска и търси лек. И така ние трябва да опитваме да имаме лек за нашите духовни болести. И всичките начини, които Бог каза на нас, ние трябва да ги изпълняваме. Да не казват в джунглите да отиваме, гората да отиваме да се молим. Бог иска, когато човек търси тези всичките начини, тогава
някъде той ще има успех. Пас тези дени, особено когато в Пакистан и другите държави срещи у Ахмадите има проблеми, ние да получаваме благословието на Бога, ние трябва да опитваме всичките начини. Враговете, когато свършено има враждебността, вие да получаваме благословието на Бога, трябва да опитваме повече. И така, в тази епоха, пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговото място и неговия живот, обещания Масия алейхи ва саллям ни показал на нас, че тези добри морали, примери, изпълняването на човешките права и Божите права, това ние тогава ще имам, когато вървим на пътистина на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Той е казан на нас. И посветвайки тези неща, той е казан на нас, че аз искам да ви казвам, че много хора има, които самите молитви иска да търсят съвършени начини или иска да имат силна връзка с Бога. Но аз ви казвам, от себе си, които думите, молитвените думи, които ви имат, те искат да правят връзка с Бога. Аз ви казвам, че този начин, който пророк саллалаху алейхи ва саллям не е взел, това няма да даде полза. Пророк саллалаху алейхи ва саллям повече от него и няма другите хора опит за праведните хора. И на него той има съвършени примери. Този път, който той е взел, той е най-хубавия и близкия път. И да имаме другия път, освен това, колко хубаво този път. В моето думи няма да има никакъв успех. Това ще стане унищожение. Ние, хората, които искат да ни удалечават на нас от Бога, те починяват на ходите и те имат другите учения срещу исляма и пак те казват, че те са мусульмани и на нас казват, че ние не сме мусульмани. И то за мястото на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, обяснявайки това обещание Масия каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям истинското негото, истинското подчинение ще получаваме Бог. И оставяйки негото подчинение, ако селия живот някой се моли, то е няма да има успех. Сади. И той казва, че колко е важно подчинението на пророка саллалаху алейхи ва саллям на персийски език. Той каза, че се молитви да се търсете начини, но с този начин, който пророк саллалаху алейхи ва саллям ни е учил, да не излязете от пътищата на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Аз гледам, че хората имат своите молитвени думи. Те имат такиви начини, които не са от религията, те нямат да полза. Това не е пример на просите. И раке или такиви неща да казват за пророкса съм казал, че той е добрия пример за нас. Затова казал, че той е че за вас в пророка саллалаху алейхи ва саллям най-хубавия пример. Каза, че пророк починявайте пътя на пророка саллалаху алейхи ва саллям, а да не излязете малко от неговия път надясно или наляво. Не трябва да излязете. И след това каза, че муним алейхим група, благословена група на Божите хора и сиратал лазина анъмта алейхим, където Бог има знак да получаваме тези неща. И това е целта за всеки човек. И нашия джамаат трябва особено да се връща внимание към това. Защото Бог за този джамаат има този сел, че да има такъв джамаат, както пророк саллалаху алейхи ва саллям приготвил джамаата, че в това крайно време този джамаат на Корана
и на пророк салем неговата истина и да стане свидетел за тези неща. Затова идвайки в бета на обещания Масия алейхи салам, ние сме в истинските вярващи на пророка салем салем, и ние имаме успех в това. И бейт на обещания Масия алейхи салам, правейки, ние трябва да, ние сме в истинските вярващи на пророка Мухаммад салем салем, и да имаме неговия пример, хубав добър пример в себе си, и неговия добър пример и неговите заповеди, починявайки на тях, ние да станем от Божията група на Бога и да пазим себе си на тази група, който ще има наказанието на Бога и заблуден. И трябва да се молим особено начин, починявайки заповеди на Бога и неговия пратник, да прекарвам своя живот, да се молите за затворниците на религията и тези хора, на които са затворени в затвори. Една ахмадийска жена, Рамзан биби, че тя хвалиха на него в затворника, че това семейство прави бед в 2002 година. Нейния мъж пише, че ние нямаме страх от жертва и нито имаме болка, че тя е в затворника. Аз и ние имаме болка за това, че на този пророк, салаллаху алейхи ва салем, неговия уважение дадем в нашия живот, те хората казва, че ние не даваме уважение на него. Тази болка не имаме. Тези затворници, които имат наказания, смъртно наказание, трябва да помнете на тях в своите молитвите. Нека Бог да ги даде свобода и да бъде милостив с тях, да даде милост на съдия и на държава, те да бъдат справедливи на Бог и на Него пратник. Те изоват името на Бога и на Него пратник, но те трябва да имат също страх на Бога и Него пратник. Те трябва да починяват живота на пророка салалалаху алейхи ва салем. И освен това, искам да се обръщам внимание към няколко молитви. Нека Бог да даде възможността, че да разбираме селта на идването на обещания Масия алейхи ва салем. Бог е неговия пророк, Хатмул Амбия, последния пророк. Техния обич да стане най-силния обич, да подчиняваме истинското учение на исляма, нашите къщи да станат примери за обичта, и деца и родители, които имат кафги, нека Бог да улеснява техните проблеми, да се молят на всичките мисионери, нека Бог да им даде възможност да служат на религията и те да изпълняват своя вакф, да се молят за вакфи, но те за себе си и да изпълняват обещанията на своите родители, за мъчениците на Ахмадията и на техните семейства да се молите, тези Ахмадии, които имат проблеми, и за да се молите един за друг, за себе си, и тези молитви за себе си. И така тези молитви докарват благословите за себе си, за момичета да се молите, за тези момичета, които нямат сватби до сега в такива положения, и каквото има в света за бизнеси, работи, нека Бог да пази на ахмадите и да няма проблеми в плановете на джамата. Нека Бог да помага за развитието на джамата и онези хора, които дават пари по пътя на Бога в тези дни, нека Бог да ги благослови, да даде бъркат в техните пари и деца, за МТА работници, волонтери, доброволци и работници с много труд. Те изпълняват своите задължения и разпространяват съобщението на исляма. Да се молят за мусулманите,
да изчезват техните кафги и те да имат мир помежду си. И нека Бог да ги пази от тези сили, които са против исляма. Тогава ще стане това нещо, когато те ще изчезнат техните помежду си проблеми. Другите молитви ще теча, вие трябва да рецитирате. Ние оставаме в техните сърца на теб и искаме твоята помощ срещу тях. Няма друг Бог, освен Бога. Той има уважение и Той е много милосърден. Няма друг Бог, освен Бога. Той е повелителен светове, няма друг Бог, освен Бога, и Той има сила над световете. О, моя Бог, дай нам сила на моето сърце да бъде тъфът на Твоята религия. О, моя Бог, аз търся от Теб правия път, и твоя страх. Аллахума ни ауду бика мин зуали неъматика неъматика ва тахаввали афиятика ва саджата никматика ва джамиятика. Ой мой Бог, аз искам защита на теб, че ти да бъдеш благословен на мен и търся твоята защита от всичките тези грехове, откъдето ти си ядосвас. О, нашия Бог, о, нашия Бог, ние бяхме жестоки със себе си. Ако ти няма да проставиш на нас и няма да бъде милосъден с нас, тогава няма да имаме успех и спасение. О, нашия Бог, да поправи нашите сърца след това, който ти си дал правия път на нас и бъдеш милосърден с нас. Наистина ти си много дарител. О, нашия Бог, дай в този свет добрини нас в следващия живот също и да не пази от наказанието на огния. На общане има си алисредина молитва. О, нашия Бог, аз не мога да бъда благодарен на теб, на твоите милосърдия. Ти си много милосърден. Ти си много благослови на мен. Прощавай на мен. И дай своя обич на мен, да имам истинския живот. И скрий моите слабости. И дай сила на мен да върша тези работи, с които той си радваш. Аз търся твоето обичище да бъдеш да даде наказание. Бъди милосърден, бъди милосърден, бъди милосърден и пази от всичките проблеми и всичките успехи са в твоите ръце. Амин. Нека Бог тази, който е последния петъчна молитва за Рамазан, нека Бог в този Рамазан, който добрини, който ние вършихме и промени, които имаме, трябва да продължава тези неща и тези молитви да приема за нас. За Ид искам да ви съобщавам, че много хора пишаха, че тук вебсайт, че 24-ти вие правите Ид, няма Ид на събота, няма да има. Аз пак написах 2-3 пъти, имаше събрания, които нашите учени хора тук има. Ами Саиб каза, че вие да трябва гледате, тогава те изпратиха нещо, да? Този вебсайт, където са големите градове, там няма да има Луна,
но които те изпратиха на мен, има такива места, формат, пенсенс и хел, има такива места на 23-ти, там луната хората ще гледа с око и ако в държава едно място ще гледат око, там другите места трябва да има байрам. И така комисията гледат в мусулманските държави. Две-три пъти гледайки тези неща, това е решение, че иншалла тала байрам ще стане на 24-ти. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ